къде си? Ти си човека! Конкордия има много услуги, които са в подкрепа на деца, младежи и семейства. Имаме 3 семейни центъра. Тук на първия етаж се намира комплекс за социални услуги за младежи и здравей. В него подкрепяме младежи между 18 и 35 и видно вкарваме дарения. Да, влезем. Няма значение къде се намираме, колко сме бедни, богати. Всички хора имат някакви проблеми и всички хора имат нужда от подкрепа в живота си, в някакъв момент от живота си. Социалната работа, защото тя е социална, насочена към хора, тя се върши от хора. Над 100 човека сме вече. Това включва всички административния персонал. Мисля, че така хората, които пряко се занимават с социална работа, са над 70. Имаме и футболен клуб. И в него тренират едни така доста интересни, весели момчета и момичета, които са в затруднено положение и живеят в социално изолирани общности. Имаме отбор деца, женски отбор и отборът ни от юноши. Освен треньора, който е с спортната насоченост, имаме и социални работници, и ръководителя, и психолог, който подкрепя тези деца да намерят най-правилния път за себе си в живота си. Футболен клуб Конкордия е официално регистриран в Българския футболен съюз. Участваме на официални мачове и турнири. И тези деца, които са в неравностойно положение, излизат абсолютно наравно с други деца от футболни клубове, от нормални семейства. И всъщност там разбират, че и на терена, и в живота няма бедни и богати, няма бели и черни, има можещи и неможещи. Когато започнах работа в Конкордия, започнах само като в отдел фонда набиране, после стана фонда набиране и комуникации. Сега повече се занимавам по-директно с програмите и с проектното финансиране, също така и с доброволците. НПО сектора работи така, че хората, които работят в него, трябва да имат много и различни умения. И ако те не искат да се учат и да подобряват тези умения, няма да се получат нещата. И затова колкото повече обучения има, които предлагат да се научат тези умения, да се развие личността, да знае и да може да работи в колкото се може повече аспекти, толкова по-добър ще става НПО сектора през хората, които се развиват.